Къде са? Не, каква е тази стая? Ехо, тук има ли някой? Тук си играеш Squid Game. Така че се приготви за игри. Къде ми идва телефона? Какво? Какво е това? Аз искам моите калавки. Всичкото мое. Чакам да зафуйля. Първата игра каква е? Казва и водеща. Червена и зелена светлина. Кучето, когато се обърне, или когато нещо не прави, а ви гледа точно вас, вие заставате мирно. Ако гледа точно някъде другаде, вие започвате да ходите. Какво е това нещо? Защо буквално телефона ми е така? Телефона ми беше с друг тапет. Изобщо. Добре, както и да. Тук ще си го оставя. Ето ми е къвката. Това е тази стена, не мога да си я взема. Ще си получиш нещата накрая. Не мога. Какво става? Къде е тъпта кукла? Ето я. Тя така, че движи се. Погледна ме. Милна съм. Обърната мога да се движа. Не се движа. Преминахте успешно играта Цунки от куклата. Тя много ви обича. Следваща игра. Чакаме се във фуйлето. Иска пак този от мен. Втората игра ще бъде чупене на бисквитки. Седнете на столовете. Пак ли ще ядем? Като ще ядем, съм съгласна. Не бързай. Трябва да излезеш фигурата правоъгълник. С вашите тъпи номера.